Здравейте и добре дошли в Да, животе! Аз съм София и днес ще си поговорим за нещо, което всички преживяваме – страха от промяната. Ще ви разкажа защо този страх е толкова естествен. Ще споделя една лична история и ще ви дам 3 практични стъпки, с които можете да започнете да го превръщате в сила. И за финал, кратка медитация. И така, промяната често изглежда като скок в неизвестното. Нашият ум е програмиран да търси сигурност и да избягва риск. Затова, когато пред нас се появи нова възможност, нова работа, някаква нова връзка или проект, първата реакция е страх. Но това не е слабост, а биология. Мозъкът ни иска да ни защити. Но ако позволим на този страх да ни управлява, рискуваме да останем на място в ситуации, които не ни правят щастливи. Ще ви дам пример от моя живот. Имаше момент, в който пред мен се откри възможност за голяма промяна. Да се преместя в нов град. Да съм на квартира, без никакви познати, приятели, сама. Първата ми реакция беше страх. Ами ако не се справя? Ами ако загубя това, което имам? Но, когато си позволих да направя малка стъпка напред, усетих, че зад страха се криеше вълнение, нова енергия и огромен потенциал. Именно това ме научи, че страхът от промяната може да бъде врата, а не стена. Ето сега 3 практики, които ще ви помогнат. Първо, дай име на страха си. Когато се изправиш пред промяна, задай си въпроса: от какво точно се страхувам? От провал, от осъждане, от загуба. Самото назоваване вече намалява силата му. Разбий промяната на малки стъпки. Мозъкът се плаши от големи скокове, но обича малките победи. Вместо да мислиш: трябва да променя целия си живот, попитай: каква е една малка стъпка, която мога да направя днес? Превърни страха в вълнение. Биологично страхът и вълнението са много близки. Сърцето бие по-бързо, дишането се ускорява. Когато усетиш страха, кажи си: това е знак, че нещо важно предстои. Това е енергия зад движение напред. А сега една малка медитация за освобождаване от страха. Удобно място. Ако шофирате или вършите нещо важно, спрете епизода и се върнете по-късно. Затворете очи. Дишайте дълбоко и през носа. И издишайте бавно през устата. Още веднъж. Вдишване и издишване. Представете си пред себе си врата.
Зад нея е промяната, която чакате. Застанете пред нея и почувствайте страха в тялото си. Може би е стягане. Тежест. Напрежение. Сега си представете, че този страх е малко дете, което иска да ви предпази. Погледнете го с любов. Кажете му: благодаря ти, че ме пазиш, но вече съм готова. Дишайте и с издишването направете крачка напред през вратата. От другата страна виждате светлина. Топла, безопасна, нова енергия. Останете там още миг. Поемете тази светлина в тялото си. Почувствайте лекота. Когато сте готови, отворете очи. И така, днес говорихме за страха от промяната. Разбрахме, че той е естествен и нормален, но не трябва да ни спира. Личният ми опит показва, че когато направим малка крачка, откриваме сила, която не сме подозирали. Запомнете 3 стъпки. Дайте име на страха. Разбийте промяната на малки стъпки и трансформирайте страха по вълнение. Ако този епизод ви беше полезен, абонирайте се за подкаста и го споделете с приятели. Можете да ми пишете в Instagram или Facebook Да, животе. Да.животе. И да споделите какви промени преживявате в момента. Благодаря, че бяхме заедно. До следващия път. Успех! Препращайте, споделяйте на всичките си познати. Нека канала расте. Нека всички хора, които познавате и дори непознатите, да могат да научат всякакви нови неща, които публикувам в този канал. Моят девиз е Да, животе! На щастието, на здравето, на успеха, на изобилието. След енергийни практики, медитации, афирмации, заедно ще кажем на живота: Да, животе! Приемам всичко най-хубаво.